Добър вечер, господин Драганов. Здравейте. Румен Драганов, председател на Института за анализи и оценки в туризма. От всички тези наистина безброй статистически данни за февруари, може би най-интересната цифра беше 10,3% ръст на туристите. Това през февруари е нечувано. Какво излиза, че въпреки топлото време и липсата на сняг, невероятен ски сезон ли? Общо зато правим сравнение с миналата година и ако погледнем статистиката за броя на туристите и екскурзиантите, които са влезли в страната през февруари, ще видим, че имаме 40% ръст в броя на бизнес посещенията. Тоест, ако го сравним с миналия февруари, ако си спомним, че миналия февруари беше доста драматичен в България, имаше протести в много градове, имаше много драматични случаи, смъртни случаи включително, самозапалили се хора. Така че всичко това е повлияло определено отрицателно на бизнеса. И ето сега може да направим извода какво означава размирици в една страна и какво означава спокойствие, каквото има в момента. И очевидно нарастването на броя на бизнес пътуванията с тези 40% е повлияло и на увеличената заетост на леговата база. Добре, но така или иначе с една дума, преди да отидем към летния сезон, тази топла зима как се отрази на зимния сезон и проблемите около тютюнопушенето? Като цяло очакванията бяха доста по-големи. Ако си спомните, декември месец в някои курорти, като примерно Пампорово, в Банско, се говореше за ръст от 30-40% в параметъра брой туристи. Той не се случи, той е доста по-нисък, в рамките на около 2%, когато става въпрос за зимата. Разбира се, имаше много хотели, които работеха много добре, отлично. Нямаха проблеми, имаше някои хотели и места за настаняване, които трябваше да работят на много занижени капацитети. Но извода е, че инвестициите в уръдия за сняг, които бяха направени в последните 10 години, са си заслужавали. Си заслужават, тъй като те спасиха зимния сезон. И фактически кадрите, хората, които стояха зад тези уръдия и които денонощно подготвяха пистите така, че те да бъдат удобни за ски и сноуборд. Господин Драганов, завършиха ли тези договаренията с Русия и с Украина, борсите, туристическите борси, какво паниката, че събитията в Украина могат да се отразят на следващия, на летния туристически сезон, се оказаха пресилени притесненията? Общото така е, в Москва присъстваха над 1800 туроператори от Европа и света, в Киев над 600. България съответно участваше с 36 представители в Москва, с 9 представители в Киев. И като цяло се видя, че интересът към руски и към украинския пазар е огромен. И освен това не се говори за такива значителни сътресения, каквито бихме могли да продуктираме в нашите фантазии, тогава, когато гледаме действително новините, свързани с едни тежки събития, които са на територията и на Крим, и на Украина. По простата причина, както ние казахме 100 пъти в това студио, трябва невероятна, не дай Боже, война да има, за да анулират хората своите ваканции, своята почивка в България. Имам предвид руснаците и украинците. И тези данни, които вие ще допълните, вероятно, доказват колко безпочвени са, така, как да кажа, туристическите оправдания за българската позиция спрямо това, което става тази анексия на Крим. Нали? Защото общо взето това беше идеята. О, ужас, ще вземем да ги разсърдим руснаците и няма да дойдат в България. Определено трябва да бъркаме една политика с бизнес. Бизнес има многомилионни интереси. Става въпрос за огромен брой полети от Русия към България. Между другото, до момента всички полети са пълни и се изпълняват абсолютно редовно, съгласно програмата. По същия начин по отношение на леговите контингенти, ние нямаме отказ от нито един голям руски туроператор, който би заявил желание да върне контингенти. Само да обясним. Под контингенти означават резервациите на туроператорите. Обикновените хора имат резервации, туроператорите имат контингенти, голяма резервация. Точно така. Миналата година са подписани договори за определен брой легла с хотелите и точно тези легови контингенти, този брой легла от съответните хотели, до момента ние нямаме върнати легла. Имаме недоговорени нови капацитети ни в някои случаи, но ние нямаме върнати легла нито от украински, нито от руския пазар. В Украина има една специфика, че вече записванията стават поименно за лицата, които са, и предплащанията стават също поименно.
Но действително проблема сега повече в емоцията, да би някои хотелери да се увлекат в идеята си, че няма да има туристи от Русия и от Украина, да препродадат леглата на други пазари, да върнат към намаляване на цените, което ще създаде една турбуленция в туризма, която ще бъде доста лоша и ще доведе до надпродажби и съответно до блажи през летния сезон, което е доста по-лошо, отколкото всички други трагични сценарии, които се развиват. Добре, много ви благодаря. Това беше много важно предупреждение към хотелиерите по морето от Румен Драганов, председателя, директора на Института за анализи и оценки в туризма. Благодаря ви. Приятна вечер.